2 minuty půvina. Držte teda. Nabíváš se. 2 minuty. Spadaj, garda. Ne, ne. Brzeš. Ramo što. Борзе! Минута и половина. Дръж там! Да! Не бързай, тише, не бързай! Бързи, тиша! Спокойно! Какви кръсти! Минута и 10, спокойно, имаш време! Дишай! Връж го там! Една минута! Дай, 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 дигай темпото. Айде, нагърчи го. Айде, ти си, давай. Само две точки са, спокойно. Ръка и крак, босове. Айде. Там, там. Ръка. Тишка, ръка първо. Ръка и после кръче. Тишка, нагърчи го, нагърчи го. Ръка и после крак. Или чудом на ваше първо на ето върви. Темпото, нагърчи го. 3 секунди. Добре. Супер, е така. Здраво, Тишка. Здраво. Здраво, Тишка! Чудом на ваше фърляне! Браво! Ръка първо, горе ръцете! Айде, Тиша! Ръка, ръка, ръка! Финт, финт, финт! Да!
čovjek sa patetka. Da ti dote vrati i pa. Svi mu čudan i potpuno zvor. Svi odom čudan krak, znači oko ili vaši i posle ruce. I posle pak krak ili furnan. Ако увиснеш, той ще се върне за гяпко и ще го фърнеш. От клон гепваш го и го фърнеш. Айде, тишка! 20 секунди! Хвата ръка! Хурай! Да! Браво, всичка! Добре, добре, добре! Мачка е 10 секунди! След ръце пусти крак! Айде! Крак дол! Шест секунди! Хвърляй! Добре, тише! Това е глупо с тебе! Това е глупо с тебе!